Ей, има ли рапъри? Каквото искам взимам си, не чакам и не питам, в правилна посока движа се и не залитам. Гледам те, следователно те виждам, слушам те, значи те разбирам, но смисъл в твоите думи не откривам. За мен е тъжно когато аз слушах рап на касетките. Ти беше в чалга дискотеките и хвърляше салфетките. Когато аз започнах да рапирам, ти правеше фешън прическите. Сега си рапър, гледай колко криви излязоха сметките. В България е пълно с рапъри, ама от дефектните. Всичките по клиповете са като чалга певиците, яко ефектни туалети, костюми, коли и атрибути. Доста кич събран в няколко минути. Хората явно са глухи или просто леко кухи. Не слушам глупости между попевачка и рапър. Разликите правиш ли? И всички знаем си, че в България гъзът и те продава, обаче моя гъз няма как да го дам за тая пуста слава. Пуша от лилава мрава и смея се пореден трак, записвам си за кеф и не ме ебе дали ме виждаш в телевизионната кутия или не, дали известен съм или в андерграунда скитам се. Питай ме защо съм груб, защото казвам неудобни истини. Напукна кура, слагам си детайлите, моля да не слушат на приятелите майките. Слагам цаките и продължавам свити за шит с ритъма закърмен. Отгледам на суров бит, идвам от някъде, забивам навсякъде като Телър Генг. Чади ме в гриндера, знаеш, че на 100% качество има бе, имаме, нямаме. Като призрак появявам се за най-лошото, готов съм за най-доброто, надявам се. Не чакам друг и сам спасявам се. Ветровете носят ме във ветровет град. Оказах се, вече имате около 2 минути и половина повод да ме мразите. 2 минути и половина повод да ме мразите. Искам само да ме мразите. Само да ме мразите. Само да ме мразите. Защото друго не очаквам, освен да ме мразите. Перник, по-на запад от София, знаеш, там сме. Ей, дай малко на тука, бе.